Кой най-много знае български? Аз. Добре. Готови ли сте? Да. Я да видим сега. Как е на български language? Език. Език. Добре. Кой го каза първи? Аз. Адриан. Добре, една точка. Добре. Как е ръка? Hand. Hand. Ръка. Hand. Добре. Сега на английски. Да. Как е food? Храна. Храна. Добре. Дигаш ръка първо и после казваш. Добре. Я да видим. Как е гладен? Hungry. Гладен. Аз казах първа. No. Parents. Родители. О, браво. Добре. Как е school? Училище. Училище. Я да видим Изабела. Сега нищо не казвайте да видим Изабела. Училище. Как е kindergarten? Аз. Добре, Адриан. Детската градина. Детска. Детска градина. Okay. How is bed? Легло. Легло. Okay, good. Лоша. Bad. Какво е лошо? Bad. Да, и лошо е bad. Bad. Okay. You should know better than me. Jacket. Якет. Jacket. Без т. Яке. Jacket. Яке. Ага. Яке. Яке. Като яке, ама яке. Jacket. Добре. Clothes. Дрехи. Дрехи. Добре. И тримата. Браво. Smart. Умни. Умни. Умен. Умен. Браво. Ти какво каза? Какво каза ти? Я кажи пак. Знай. Знаеш? Да. А stupid? Лоша. Глупа. Лоша. Та е лоша дума, кажи. Лошо е да си stupid. Добре. Ядем forced. House. Къща. Къща, триъгъл. Как е village? Село. Village. Село. На български? Село. Село. City? Градина. City? Държавно. Не. City? We found a word. Град. Мама знае. Град. Град Пловдив. Да. Не? Forced. Socks. Чарапи. Чараци. Крака. Кра. Hands. Ръка. Ръце. Ръце. Множествено число. Не. Hair. Коса. Коса. Nose. Nose. Нос. Mouth. Mouth. Really? Nobody? Оста. Оста. Уста. Уста. Добре. 5. Пет. 50. 50. Сет. 1000. 1000. Лева. Give me 1000 лева. Да. Дай ми път.